Сега, преди началото на тази среща, отново 12 двубоя за Николай Михайлов. Сега обаче шанса пред Левски в наказателното поле. Продължава да задържа. Сега търси центриран удар с глава и топката минава в страни от вратата. Аристотен Дунгала. Ето бе топката от Черно море. Успя ли Станислав Иванов да я задържи в пределите на игрището? Да, и изна Станислав Костов. Открива резултата. Минута 16-та. Левски излиза напред в резултата. Голмайстор Станислав Костов. Още едно попадение в актива на Станислав Костов. Но това беше чудесна акция от страна на домакините. За Станислав Иванов много активна работа на Станислав Иванов от началото на двобоя. Живко Миланов сега. Още едно центриране към Паулини от 2 на 0 в полза на Левски. Ето как сините нанасят удар в 19-та минута. Втори удар за Левски. Станислав Костов и Паулини от двамата голмайстори за сините. Един до друг. Още веднъж чудесна работа по десния фланг на Станислав Иванов. Радост за привържениците в синьо. Четирима срещу четирима са футболиста на Черно море. Левски пас към Дани Кики в наказателното поле. Решаваща намеса. Явно подаваме към Паулиньо. Чудесна техника на Паулиньо при овладяването. След това се освободи от Стефан Станчев. Шанс пред домакините. Възможно за Мариани. 3 на 0 за Левски. Минута 31, а сините вече повеждат с 3 на 0. Е определено за Черно море. Тази вечер се очертава да бъде много, много тежка. Радост за Георги Тодоров. Юбилеен матч номер 50 за него в елита. Още веднъж брилянтната работа на Паулиньо. Начина по който топката малко щастливо достигна до Давида Мариани. След опита на Станислав Иванов да стреля. Но така или иначе това ще бъде втора асистенция за Станислав Иванов. И останал в подобна позиция. Давида Мариани нямаше как да сгреши. Миланов. Ново центриране. Шанс пред Станислав Костов. И ето първото намесване. Горанов за Паулиньо. Ново Иван Горанов. Може да се получи изненада. Това ли ще бъде последната възможност пред един от двата отбора за първото по време. Центриране на близката града. Шанс пред Халитиан. Топката минава над вратата. И Мартин Минчев по двата фланга. Жоржиньо води нападението на Черно море. Атака сега за Левски. Шанс за Станислав Костов. 4 на 0 за Левски. 46-та минута. 24-ти гол за Станислав Костов през настоящия сезон. Радост за Георги Тодоров. Радост за Николай Михайлов. Радост за всички почитатели на Левски, които днес подкрепят своя тим. Четвърти гол за сините в тази 46-та минута и четирите попадения бяха реализирани от вратарското наказателно поле. Чудесна работа на Станислав Костов. Прекрасно първо докосване, с което елиминира Георги Китанов. Бе в положение на засада. Категорично решението беше правилно. Сега чудесно включване на Иван Горанов от ляво. Пас в наказателното поле. Виктор Генев се справя. Върна към Георги Китанов. Да видим какво се случи там. Съвсем неволен беше контакта между Пламен Димов и Станислав Костов. И дума не може да става за дуспа в тази ситуация. Паулиньо. Чудесен финт от страна на Паулиньо. Сега центрира в наказателното поле. И резултата вече 5 на 0 в полза на Левски. Ето го центрирането. Всъщност Станислав Иванов бе футболиста, който реализира този гол. Моля за вашето извинение. Получи отлично подаване Станислав Иванов и прати топката в вратата на Черно море. Ето че Станислав Иванов ознаменува добрият си матч, освен с двете асистенции, които направи през първото по време, сега и с гол. И прави много сериозна заявка за това да получи бутилката шампанско. Мартин Минчев пазва в наказателното поле и ето че Черно море връща едно попадение.
Сигнал на Ивайло Стоянов. Мариани се засилва. Изстрел на Мариани. Спасяване на Георги Китанов.